Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Sons of the Forest. Днес ще се случат наистина доста интересни неща в играта. Преди да започнем с епизода обаче, разбира се, ако желаете да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. За хората, които не знаят, изненадата за 10 годишнината на канала ми и 500 000 вече е публична. А тя е именно моята първа индивидуална книга «Светлината за цянката». Премиерата на книгата ще бъде на 29 април от 10 сутринта в Paradise Center на вторият етаж на терасата. Там първите хора, които си я вземат, освен че ще могат да се видят, снимат, да им я подпиша. Притежавайки книгата, ще участват и за едно адски голямо раздаване, която обаче ще бъде обявена на самата среща. А след това пък продължаваме с 24 часов лайв, на който ще има още награди. И реално тогава ще си бладисваме косата с Фокса и всички други щуроти. Така че ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Ох, то пак ли сняг, бе? Как бе, няма? И на мой екран има. Аз нямам сняг. И Света Коледа. Монстър, ти имаш ли сняг? Имам сняг. Ауа! Подарявам подаръци малко по-рано. Вие сте на наркотици. Айде, при мен е заваля сняг. По-хубаво е със сняг. Повече лагва. Ама, до тук не ми го е натрупал. До тук не ми го е натрупал, само отгоре. На скалата. Мене ми е пълно със сняг. Значи на мен натрупал ще стане е покривка, покривка. Айде да ходим. Добре, ми аз предлагам да взем глайдерите. Айде, бат. И да заобиколим планината. Трябва да летим бавно. Айде, смело напред. Чули, какво се бавно да летиш? Айде, при мен е на трупа. Пу! Тъмън направих оградата и заваля сняг. Кой мъж против снегът? А да те питам, искам всички лято. Насякъде на оградата ли ти стана остра, да? Или имаш някъде проблем? Нямам никъде. Но ме кефи тази тънката строичка, където съм я направил. Да. За нищо, почти. Ма пак спестява 2 секунди, по-дали. Това трябва да го оправим тук, много ме дрязва. И сега, на монстъра мързеливата работа. Радвай се, че има мързеливата работа. За какво се радвам, че има, като ми е се тая. Добре, ние трябва да отидем зад тезерото. Така, взимайте глайдери. Те къде бяха? Бием надясно да заобиколим планината. Просто ще ходим след теб, ходи. Скачи първи. Добре. Не се плъзи. Айде, бе. Заклещи се, Василе. За теб и пред теб има дърво. Пак ти така тя. Чакай малко! На моя екран си минавах спокойно. Е, да, ама ти трябва да мислиш за това, че глайдерът ти е широк. То на твой екран и сняг нямаш. Добре, ето насам, готови ли сте? Да, айде! Хайде, скачи. Така. Мале! Аз не вярвам да успеем много да обиколим всичко както трябва, ама да се надяваме, че вятърът ще стигне. Ау. Поне не ме притеснява, че съм планина диск от Васил. Еми, кой където падне? Еми, чото за не можа да скоча много хубаво в началото. Чай да пазя тези дървета. Майма, доста вятър и можем да се вдигаме дори нагоре. Да, аз успявам да се вдигна нагоре. Ви не можете ли, бе, или не? Така. Батман монстър мина пред мен. Къде си? За теб. Къде ходим? На дясно сме. Чакай, аз мога ли директно нагоре да си го държа и да лета? И аз това се опитвам. Не, не може така, бе. Трябва първо на W и после нагоре. Не, знаем как, бе. Ма заради вятъра може да се издигаме без да го правим. Еми, виж аз къде съм, бе, Кьоров. Кот стои? А, той е... Ой, че ти колко си нагоре. Аз съм на върха, ви сте дъното. Проблем, не мога да си гледам мапа. А, мога. Начин става въпрос е, че по един надясно! Надясно! Оправи ли се го това? От дясно. Има канибал. Да. Виж ти го. А те са много. Те са правили джаста праста в снега. Чайте час. Чак сега видях, че има нещо като радарче. Малко височина изгубих и
това не ми харесва. Аре бе, що те толкова бавни, що те толкова ниско? Аз съм пригласил, аз мога да се светя. Брат, виж да плъснете в... Няма бе, издигаме се. Виждам. На къде сме сега? Чакай, че нямам скорост, пич. Напред. Ми аз изгубих височина. О, в дъното. И скорост, за жалост. Тук нищо чудно, в някое дърво да се разбием, между другото. Не знам, аз не те пръспоните. Говори само за себе си. Да, Коца, не знам ти как успя да се задържиш. Ето, цака, ако можеш, по едно време имаш едно... една много нам, добра струя, в която можеш да се вдигаш къде даваш надолу и нагоре. Ами аз кацах без искам. Няма, просто ми падна той. Еми хубаво, ма ние къде трябва да излизам. Ова ще следя пак, ей така. Ба, ще ви чакам, ще ви гледам какво правите, ще следим. Ето насам. 3 hours later. Ей, тука някъде, това го прескача, мале каква нинджа съм. И не, ето го в хола. Така, мой? Влизам. Айде вътре, в дупката. Целевата дупка. Мале. Абе, абе! Помислам се в пиеса, аз падна на 50. И на мен така не бойш. Насам. А, чакай, чук нещо, което мога взем. А! Чувай. Я гей! Светна ми нещо. Оп! Камони! Нагоре или надолу? Нагоре. Ай нагоре първо. Тука не ми трябва фенер вече. Брат, чибаното слънце свети право в очите ми. Да, да. Само и натам не сме. За какво е залез проклет? Така, кейкарта използвам. Штрак. Але, то са му разбили главата. Жив и здрав да е човек. Да, ма. Малко е мъртъв. Само жив и здрав не е. Кот си изпуста лут. Отварям. Никъде не съм изпуснал нищо. О, дебел, дебел, дебел. И човек жив. Спасете го. Дебел, дебел. А! Бах ти бейтър, изпуснал съм лута на друга. Леле, какво е това, бе? Къде сте, бе? Боже, господи! Сълката в врата. Кама си пътя ги ги спасяват. Оооо! Има още хора! Е, мога, къде тръгна тази брадва, бе, брат? Оооо, дядото с пъмпа! Айде, някой го простреля! Лелей! Хвана ни! Мисля, че сме инжектирани. Ти умрял? Здрасти, монстър. Той умрял, ма. Не можеш на тука, пробвах всичко. И кой стана? Бах ти стъклото, не можеш при избратва. Е, сложи якенцето. Яке? Добре, давайте напред. За какво яке говори късто? Така. Монстъре, не това. Това. Люде! Чакай, мръди, мръди, мръди! Че е да взема аповече, то ме наби. Дай ми пистолет. Абе, ви сте много прости, имаме помпа, бе. Да! Ей, помпа е пистолет, ама помпата за финал. Кой? Няма финал. Три удара с пъмпе, да знаете. Бе, спамете ги, давайте. Стой, чакай да ги отрежем, бе, чакай да ги отрежем, бе, къде тръгна, бе? Идвам, идвам. Ай, той котсто ги наряза. А, бележка! Някакъв имейл! Еми... пиши му по АБВ-то. А, нещо влезе, нещо влезе! Ей! Изруди! О, тия поне ги къртим, добре, добре, добре. Ох бе! Кой беше толкова крив, монстъре? Не съм крив, оцелих и него и тебе, нали съм с помпа. Строим броня, бат. Да, да, тука ще ни трябва броня. Бебе, дай ми да се сложи да сгоня. Нито един ми... Още един жив, бе! Ей, не мога да направя нищо. Къде се насам. Така. Режем. Монстър е. Ти си отпред да ги стрелям. Авняр. Още един! Авняр вика, бате, седи пред мен на руси. Добре, че имаме патрони. Аре, бе. Между другото има стая и надясно. Чакай, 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 не го взимай. Да, знаем, че има стая навсякъде. Има, че не се притеснявай за това. Ми... не ми дава да ги разфасувам тя. Добре, поне аз ще взема. Дайте първо надясно, освен да лутнем.
Чакай и сложа бронята. Чакай да се презареди помпата. Дай надясно. Айде да мутираме и ние 5 брони. Охо, супер, стабилно. Така. Има някакви неща. Вземете пистолет, пистолет нов. Още един пистолет? Да. Я? Ебе. Ето го, с патрони. А, завержи вече пистолет. А, всъщност аз имам, не ми дава да го взема. Да, и на мене не. Той има много. Аре, мърдни бе. Още един атачмент за фенерче. Какво друго има тук да не изпуснем? Имейл? А не, колко много оръжия. Това е за хората, които не са се занимавали, а са спидрънвали. Тук още един имейл, боже господи. Safe in cube. Имейли за какво са ни въобще? И ако ги четеш. Ако може изобщо да ги прочетеш. Мисля, че ги дете. Капчета бе. Сигурно после може да си набържиш бележките като история. Кърпи, кърпи, патрони има тук в шкафа. Къде, къде? Ей, тук в този гардероб имаше. Аз съм ги убрал. Часовници, ако ми трябва за бомби. Ръка за канибал. Еми това е, давайте напред. Чакай. Това обаче доста пистолети има. Мога напомпаме вержи и тоя другия герой, който мога го намерим. Аз не знам, що вержи не дойде с нас. Какво трябва да и направим, за да дойде? Мисля, че си прави каквото си иска. Чакай коцинката. Чакам. Ай, там един се опитва да мине между другото. Ай се напием. Аз си смених, аз си върнах пистолета да не хъбал патроните на помпа. Айде го. Абе, тос пък. Добре. Тези врати не се отварят. Мани ги бебетата, бе. Надясно пак. Това ми изглежда същата стая. Добавили са ни лут просто. Има пак бележки. Да, имейл. А, някакви номера, чакай, чакай! Някаква загадка имаше, да. Батки са тия гол... Някакви гол в топ хърът, не. Принтер, че има. Това ще ни трябва за на по-късен етап. Гол в топ хърът. Техмека ли говориш, Клас? А, не, гол в топ хърът, наистина са гол в топ хърът. Боже господи. Умря. Е, бах си мамата. Енергийни, мирни, всичко има. Керпина е енергийна. А тия голф топки къде са? Като ги вземеш инвентара, къде стоят? Я? Не знам. Аз не мога ги намеря. Айде напред. При, при камъните са, те са като камъни просто. Абе, топ помпата ми има... Ай, бебе, о, зърнена закуска, любимото ми. Тоспък. Топ храната. Е, знаеш колко е... О, чакайте! Пак има нагоре. Това не работи. Имам голф стик. Мога го вземете и вие. А, така ли? Супер имаш и от нас, да. Чакай, да, да. Чакай, чакай, къде? Ето тук. Ръбчето точно. А, как са го заболи в главата на тоя. Може би ще можем да играем голф? Има голф топки, които може да си вземеш в инвентара, възможно е. Добре. Не трябваше ли да ме удари тази бебешорника, бебешорник, мръсе? Нещо против бебетата ли имаш? Аз да нямам път, да не би да съм привършен на патрони. Възможно. Ярди на какво има надолу само? Имам някакви патрони още. А, запушено е, добре. Айди, второ ниво. Още една стая. Това вече е отраден учет. Я мързава да направят различни стаи със служби тури. Да, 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 да. Не казвайте. Риба. Чай, дя, изявам тази риба. Е, патрони има тук в този шкаф. Мале, тя изглежда като жива, бе. Къде има риба, бе? Време, патрони за пъмп да. В това. Ей, то сега става няма нищо. И черепи има, ако си фен на черепи. Ай, гарен бебе шор, тъп. Айде. Има жираф, статуя на жираф, но не мога да я взема. Пригответе се за следващата такава стая. Няма да го очаквате какво ще видите вътре. Пак се за нея. Някой явно долу. А, дрехи, ето! Нови дрехи! Кожен костюм! О, вижте... Това искам да го видя. Чакай, аз ще го блефа и аз. О, не! То не е за нас! Некъде не е за нас. Бах ти играта. Половината дрехи в играта не са за нас. Дискриминация? Дискриминейшън. Чакай само. Че да си взема нудалите, че са много вкусни. Е, намери катаната! А! Уууу! Къде?
тук. На стойката. Искате ли да трайхардваме с катаните? Добре. Ми айде. На това бебе не сме да го... Но сно подсрано бебе, мамечета ти. Откъде зайче е насрано? Не виж му цвета. О, айде. Мале, чувствам се като самурай Джак. Джак. А, тук вече става по сузесто. Мръдни да ги ръшна. Охо, вижте тук много. Пари, неща, пари, ролекси, Луи Витон. Ужас. Ролекси, вика. А, моля го отворя. Това са някакви бележки. Абе, Василе, брат, майната ти, тая катана нека дърна. Искам жирафа, не искам катаната. А, виж, може да си играем на това. Елате да правим, елате да правим такова. Да, бе, ще играя с тебе, бе. Йога. Ама с друга, ама с друга. Аз топета. Айде, ще подам. Моля? What? Демете топката. Има затворник някъде. Къде го видя? Unlock. Я? Читнахме системата. Е, отключиме го и какво? Не знам. Ми ще пече на свобода, ако искаш повече. А, това мисля, че е система на стаите. Остана, бе. Давай, давайте насам. Надолу. Отключихме затворника. Това мисля, че ни е приятел. Този може би е последния след вержи, с вержи. Този пак къде са го затрупали на майната си долу, бах ти. Чакай, изпуснахте тука. Нищо няма там. А, няма нищо. Ка. Още надолу? А, Васе, ела тука. Васе, ела, ела, ела. Василе, да, ела. Отблизо навриса в нея се едно. Скелети, животни, всичко смърт. Учи! Мама ми е. Тука има. Ка бебе, шори колко. Бате, не се бутайте, ще ударим с катаните. Аз препоръчвам да не сме с катаната тука. А, не, не, опо! Стренджер, ти си играх уста! Май, да. Поръжете му краката. Добре, в дупито. Абе, чакай, брат, не мога го нарежа толкова. Сега. Некви бебешори влезнаха пак. Чай си го турим арморче. Зърнената закуска някаква ли те? Много е важно. А, да, винаги. А, златната маска! Така, взех я. Чакай малко. И тука вървят някакви тежки реклами. Хапчета колкото искате. Къде е тази златна маска? Ай, пак мене това бебе удари. Е, тука върху... Аз кешник се, бе. Е, върху тия. Това бебе да се разкър от мене! Ако имаш броня, мисля, че бебето не ти бие демич. Не, бие ми. Не бие ми. Къде е златната маска? Ето тук! Къде бе, човек? Той я. А. И за какво се използва? Ми, уж ти се покланят, ама колко ти се покланят... Да. Мале катаната, колко демич има! Еми, катана е, брат. Демич, атак спид, блок. Аре бе, толкова мога гледа зърната закуска, бе, сега не си виждал. Гладен е човека. Аз ще пробвам голд стика да видим как ще стане. Пичове, знаете ли, че няма насам повече? Молим? То... То това е бункер, не, не, някъде трябва да има нещо. Не, не, то това е бункер реално. Няма ето изход. Ето бе, виж, има напред бе. А, има ки карта, опа. Штрак, тъмно? А, пишете да. Да, някаква пещера излязохме. О, супер. Не, тука ще е изхода просто. Бе, не ми трябва да е заключен този бе. Този е някъде друга да е. Освобождаваме, мисля, че той само ще се оправи. Е, бах. Да, чу ли го това коце? Аре, върви, бе. Що спряхте, що спряхте? Защото коцето е спънат. Тук назад няма нищо, е. Зарадвах се. А, то вечер е. Изхода. А, бе, what the fuck. И аз още нямам кръст. Чувам тежки изроди обаче. Ще ги накълцаме с катаните. Къде излязохме? Ей ги. Ела, шефе. Близо. Ела, шефе. Тестваме катаните върху тия шитари. Еми, това е реално... Мале, това е най-доброто оръжие в цялата игра. Е нормално. Ай, то се ще почва. Не мога го разкусвам. Идват около вас. Защото му разкъса приятеля. Давай, режи го! Не мога, бе! Брат, мога се бутаме ние в други, ще се ударим.
Да. А, ти е гиланта. Ох, ето! Първия, който ме закла. Отрязах по ръката. Правиш близо до това. Виждаш ли, че го напана с гръби и пак се презобрежда. Мале. Да, с катаните са направо животни това. Дори не ти трябва вече да стреляш с нищо. Те толкова са си. Абе, все пак, да. Няма как да не ти трябва. Мога да имаш пистолет. А, великана идва. Да, не, великана е, сега ще го разкъсам. Отрязах ми как умря. Голем ли си, бе? Голем ли си, бе? Великан ли си? Кво си ти? Още един, за тебе! Мали! Какви звуци издава? Още един. Еми той тебе така да те налагат. Ма звуците са му се едно му харесва. Мадре мия. А, свалили сте ми бруната, пречукали сте ме на куче. Ай, мене, let's go. Еми, айде, пак ме нападна нека. А, колко са тия, бе? Убиха ме! Дигам те. Как те ваншотна? Чого го взех, бе, иска да дигна котсто. Да. Дигам те и няма котсто. Ами аз предлагам да почнем с зиплайн към планината, за още да може... Още един зад вас, за тебе, бе! За тя не са ли... Охо, това е грамаден! Какво скачва на рита? Моли ли този ваншотна? Монстър губи! Браво, монстър е. Имаш, двама имаш. Те идват да се спитат с опорни сте едни шутка. Да, Василия, мой натъч. Ние сме твърде добри обаче. Брат, таката не е щупена, тя ще е нърфнат следващия пач, сигурен съм. Не, няма, тя си винаги била силна. Ай насам! Както... Смисъл, тя босове на два удара да са ми. Какви босове, бе? Ето, дебелия грамадния дет ме ритна. Това не е бос. То няма босове в играта, това е боса. Ако има бос, това е. И уния дет са свързани. Може да счупим леда? Енергия. Може да си направиш дупка за вода най-вероятно. Ще я пробваме дали мога да счупим. Пробвах, не мога. Ще метне граната, остави го. И ще падне като във вода. Монстър, пази се! Това си отворих инвентара точно като метна граната. 3 hours later. Като го използвам, давай. Добре, давай. Проблема е, че не знам дали ще успееш да го кликнеш през тия дървета тука. Това ме притеснява. За момента мисля, че мога. Но трябва да го направиш малко по-височко, защото е много на ниско пътя. Не. Вече мисля, че не мога. Веселието тук трябва да го бутнеш на дърво. Стой. Евентуално. Я чакай. Или направо на него да го сложи. Може да го боцаш на това, така ли? Добре, еми до тука. Я ще тествам. Оба. Аре де. Да, май ще можеш. Тъмън минава човек, тъмън, не го пипайте. Едвам съм го нацелил буквално на милиметри от две дърва минава. Добре, аз почвам със севащото тогава. Аре, чистват канибалите по-бързо. Коца какво? Коца не е много Я да го изпробвам да. Чай да взема дърва. Боцкам. Предлагам, където свърши този, стой, ал тук да го отпочнем. Чакай, идвам да видя. Мисля, че ще успея да мина. Мисля, че няма да успееш накрая. Има едно дърво точно пред тебе, точно. Това трябва да го отсечем с дърво. Много хилт. Давай. Използвай резачката, бе. Абе, пич, това е една 3 удара, 4. Цепи половин час. Ето, няма дърво. Я чай да го пробвам пак. Това вече със сигурно ще стане. Така, пробвам. Да сложим торчове. Ай по-бързо, да лязва, бе. Споко бе, Коца, ще си направим преносимо такова, ще спим. Преносимо такова. Да, работи идеално. Супер. Така е ми от време тука. Време е да пучкам дърво. Ай, две нагоре. А, чак. Я е така. Е, да, чай да видиме сега. Май работи вече. И аз ще пробвам. Да, работи. Супер. Направих там леки дървенца от купряни, за да мога да се кажа. Добре, давайте да спим! Че през нощта е по-студено и замръзвам. Кой прави палатка? Ти я прави, аз нямам. Но сега имам, ама не ми се занимава. Имам, ама не се занимава. Айде, пучка една клечка да легаме. Та палатка направо тук ще оставя. Давай. Кой не е легнал? Котсто. Чакай, ми да. Брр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 рrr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 
Брат, поне го направете красиво, погледни го на това поведение. Някакъв чувал разбит. Абе, не ли спиш, бе? Ай, какво се опакваш? Давайте нагоре! Чакай, първо да катерим камъните и тогава да пусем. Аз цъкам това. Служи. Тук няма да стане според мен. Ще стане, бе, ще стане. Да, да. Даже не мога и да тръгна. Как ще не можеш да тръгнеш? Човек надясно, ти изобщо не гледаш на къде. Погледни го този камък тук, как ще го прескочим? Не можеш, бе, ето да тук навърха. Какво правиш са? Къде слезе? Пич! Удря се в камъка! Е, са ще коце, я докарай едно дървото, от не мога чакам. Айде, така, работа. Навръщане ще е трудно за... Сега ще видя. Че аз да видя. Това ни бабо гони, ай, това вържи, бе. Лице в лице. Светан Харизова. Добре, идеално е, горе няма никакъв проблем. Така, ай. Котто искаш сега да разбереш най-реалната физика в тази игра. Мхм, виждам. Теренето на скалите. Ама няк. Ама чай, от тука, тия няма да можем чак. Монстър е. Само тази дупе трябва да е тако. Няма да можеш. Ще мога. Искаш да не успееш? Жигу, жигу, пока. Много е наблизко, много е близко. Ай, тук е идеално вече да навърха. Ние направо скоро ще стигнем до другия зиплайн. По-на... По-напред, по-напред. Не на другото, другото напред. Леле, напред. Това не е напред, Василе. Работи, няма как да не работи. Дай да сляза да го тествам по... Коц, чай му, иска съм. Напред, вика. Айде нагоре. Ето тук го почвам. О, виж какво ефект е. О, не, тук ще е такова, добре. Еби го изи поена. Так, ето насам. Чакай. Малко така пешачка да има. А, моля! Каква е тази планина, бе? Оле, ма тя разкъса, нали, бе, брат? Да, аз си мислих, да че... Трябва да ходим по тия. Баба Ира. Трябва да го сложим тука задължително. Боже господи! Е, добре и? Еми, сега на продължаваме натам, ето на това върхче. Не, сега трябва надолу според мене да го направим. Монстре! А? Отсам ще бъде най-добре. Добре. Да го почнем. И от тука право надолу. Ли-ли-ли, как? Въпреки, че не знам как ще стане, да, ама... Ай, ще пробвам, па ако не стане... О, тук е много високо. Чакай, ще сложа и за бъдеще да може да слагаме куки. Отсам ще трябва да слезем. Моля да се не се... Мале! Стана ли? Ми точно стана, ама ще ми трябва малко... Как нямам кука, бе, брат? Трябваше да си направя преди да почнем. Не може и да не стане. Дава ми, но... Не знам дали горе няма да закачи. Пробвам. Кажи, ще тествам. Те... Чак аз ще тествам, аз ще тествам, стой. Ще закачиш. Проблем... Ти е, си... чакай, няма да закачиш, можеш. Чакай, чакай, обаче... Много е високо, трябва да си направя стълб... Стълбче, стой. Така. А, добре, от тук ще тръгна идеално. Тръгвам! Мама мия! Ако знаете тук колко е високо. Не, високо ще е. Ма не трябва да е тук това долу и това горе да го сложим също. Добре, работи. Ще живее. Свържи го горе долу. Не, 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 това ще се ходи пешан. Няма да хъба, имам само едно. Няма да го хъба за тази глупост. Ай си зайти. Следващия път като дойдем ще ги довърши по хората. Да. Коце? Идваш ли? Ще получи епилепсия от тебе, Василе! Що? Не ти ли беше бъгнал да си в мен? Не. Ай, давайте. Продължаваме напред. Чакай да ти направя една колона по-друга. Не, тука не мога да го боцна. Не, не ми дава. Че, ще го смъкне малко. Е, тук ми дава някакво. Чакай, я го боцни пред мене. А? Я да видя. Май ще трябва да режем. Стой. Май ще го заобиколя. Да, това трябва да го махна. Стой. Махай му дънера. Ще пада върху мен. Я, Коце, го пробвай.
Би трябвало сега да няма проблеми. Да, май точно между тях се разминава. Да, минава между тях. Котака къде е? Пробва го, стигна добре. Еми аз мисля, че нямам повече, така че... Еми почваме пеш. Аз не си спомням ние къде горе долу го направихме. Ама е тука... Мисля, че буквално след те тоя хълм е нашия зиплайн, който с тебе правихме. Е, го нашия зиплайн тука. Там ли е? Ммм. Е, супер. Тук, следващия път като минаваме ще мога го свържем директно. Буквално сме да на... Съвсем мъничко. И са тия три дърва, дето си ги лепнал тука. Аз нищо не съм лепкал. А ти си го правил за сейф най-вероятно. За да не... Както и да е, мога да направим барака някой път. Не е лошо място. Такава планинска монстра. Ховеща с половин километър в час. И ме изпревали на зиплайна. Еми така е. Оф, много обичам този план, много е удобен. Да, ако го нямаше... Няма че да се върнем никога. Щяхме да минем играта, може би около 20-30 пъти по-бавно. Или просто трябваше да си местим базата всеки път. Въобще нямаше да имаме база, чакаме да го по-близко. Да си немем един кемпер. Виж колко на зигзаг сме го направили. Еми то така трябва, защото право нагоре не работи. Е, да, да. Аз се казвам, че е лошо. Тук базата ли си виждам или ми се привижда нещо? Емо, някакви оградки си е сложил тук. А не, това ние го слагахме, защото те изхвърляше от едната страна. Да. Не, тия оградки са само за да се запазваме дърво просто, мани. Да, да, това не е ограда, сторич. Прилича малко на ограда, ако го нямаше другата част. Този плайна дори е по-бърз от глайдера. Е, разбира се. А, прибрахме се. Видали го това тука, вече сме си... Ефеме как има и разклонение като все едно метро. И то ние сме нацвъкали половината мап вече. Ей ми, разбира се. Като го минавам, това ми се струва толкова бързо, ако трябва да ходим пеша. Нямаше да стигне. Е, това трябва да го позаторим за нещо. Голямото, нали? Да. Трябва да направим някакъв зиплайн до някъде от върха му. За да има смисъл от него. Или да го съборим. И това е вариант. А тука между другото не сме излязали един дървенца. Може да го направим като такова за кабинкови лифтове разпонение. Ако добавят ски. О, прецеш. Тука най-мързеливия зиплайн. Ма решах да се хвърля. Може би сега около тази голямата къща трябва да направим няколко мънички, за да изглежда като селце нашето. Е, разбира се, ще направим, а ти трябва да направиш първо голямата къща. Що аз? Аз направих оградата около цялата база. Аде, ама къщата трябва да направиш. Ай. Добре, чокът айде. Чокът ти стримва без мене веднъж, затова я направя, ама... Сейф. Сейф и логаут. И тъй, както видяхте, най-вероятно ще имаме ново приятелче в отбора, ако изобщо се присъедини. Трябва да го намерим къде и разбира се да приключим с играта. Та надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, разбирайте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!